Как поправите? Да, днешното видео ще бъде на тема блог въздем 3. Надявам се да ви хареса и днес сме, и днес сме 5 декември! Аз обичам неделиците, защото са много хубави и е време за почивка, не е време за училище. Да. Нещо видео е кратко съобщение плюс един giveaway. Да, но то е съобщение плюс giveaway. Да. Ще преминем първо към съобщението. Съобщението е, че утре няма да ходим в джамбо, защото утре съм на училище. Да. Още 2 седмици излизаме в ваканция. Да. Ще ходим на 11 декември. Да. Тогава се пада неделя. И да. Това беше съобщението, да преминем към гивоея. Някой от вас ще спечели такава косница. Да. Хубаво, нали? Някой от вас ще спечели, пишете долу в коментарите, кой искате да спечели. И аз ще я пратя по интернет. Да. Много хубаво. В предишното си видео ви я показах. То беше на тема. На тема. Нови придобивки за Коледа и ви я показах. И да. И забравих да ви кажа. Забравих да ви кажа, че. Че тя ще бъде със сигурност giveaway и вече е giveaway и някой ще спечели. Да. Аз ви препоръчвам, ако имате ламбички ваши, да ги сложите така от тази страна, от тази, от тук, да ги сложите от тук и навсякъде от тук. И ще светят много хубаво. Да. А тук вътре можете да сложите някакви неща. Не знам. Това вие каквито си неща се поискате тук. Но пример ви давам аз да сложите тук лампички и ще светат много хубаво. Да. И да. Да. Сега тази костица е много хубава. И тук. Каквото си поискате ви, сложете, можете да се зарежете до това. Това ще бъде моя коледен подарък за вас. И вече е декември, вече се слагате оките, ние още не сме я слагали. Ще я сложим по-нататък. Да, защото мама чисти костата. Да. И да, това беше giveaway от мен, който иска да спечели, пишете долу в коментарите. И да, довиждане, ще се видим в неделя. Забравяй да ви кажа, хора, че не забравяйте да се абонирате и за вторият на канал, тук някъде ще го напиша. Да. Ето, и да. Довиждане, ще се видим в неделя.